клас мирно, време да си говорим за обезпечителни производства. Или защо адвокат Расташки успя да наложи запор на Киро Брейка, въпреки че все още нямаме осъдителен диспозитив и съдебно решение. Няма да лъжа, че гражданския процес ми е изключително голяма страст и обезпечителните производства са ми едни от най-любимите. Дисклеймер 1. Не искам темата да се политизира, както и видеото, което качих. Моята цел и целта на моите видеа е по-скоро да образовам вас чисто правно и да разгледаме дадения казус чисто правно, а не с субективизма на харесвам този или харесвам онзи. Дисклеймер 2. Не симпатизирам на нито един от двамата. Тези от вас, които ме следят повече време, знаят, че нито единия, нито другия ми е симпатичен, така че ще се опитам да бъда максимално обективна. На трето място, от позицията на каква говоря по темата, аз съм адвокат, вписан в Софийска адвокатска колегия с стаж като адвокат, колкото да не ви се вярва, вече 8 години, като съм стажант и работя в кантори от втори курс, така че имам доста завиден за възрастта си опит по специалността. Та по темата, защо адвокат Расташки успя да наложи запор на банковите сметки на Киро Брейка без изобщо да има съдебно решение с осъдителен диспозитив. В Гражданско-процесуалния кодекс има така наречените обезпечителни производства, като те са уредени в член 389 и член 390 от ГПК. В случая кредиторът има право да обезпечи своите вземания или при предявен иск, или при бъдещия. В конкретния случай адвокат Расташки се е здобил с заповед за изпълнение по най-вероятно член 390, а именно обезпечение на бъдещ иск. При обезпечение на бъдещ иск съдът единствено разглежда вероятната основателност на иска, а не го разглежда по същество. Включително има многобройна практика на ВКС, която казва, че обезпечителната нужда на първо място се предполага, на второ място, ако тя не е достатъчно доказана по делото, то съдът може да я замести с парична гаранция. Т.е. кредиторът да внесе по сметка на съда определена сума като гаранция и тя да гарантира за това, че ако случайно той загуби делото, кредиторът имам предвид, то тогава другата страна, ответникът, ще може да се удовлетвори от тази гаранция в случай, че заведе дело за вреди. Кой е компетентният съд по такава молба? По такава молба компетентният съд, когато става въпрос за парично вземане, а не за недвижим имот, е съда по постоянният адрес на молителя, т.е. бъдещият ищец. Ето го и първото невярно твърдение във видеото на господин Брейка, защото той твърди, че компетентен би бил Софийски районен, градски или който и да е съд, при положение, че адвокат Расташки в качеството си на бъдещ ищец и молител в настоящо производство има постоянен адрес в град Троян, то компетентен е районния съд по неговия постоянен адрес. На второ място, важно е да се отбележи, че по тези дела запорите са обезпечителни. Тоест, сумата остава в банковата сметка на бъдещият ответник или съответно, ако се даде гаранция, тя ще бъде по сметка на съда, а не отива в молителя, не отива по сметка на частен съдебен изпълнител или нещо подобно. На второ място, определението за допускане на обезпечение на бъдещ иск може да бъде обжалвано пред окръжният съд, в случая който е компетентен, и той вече да прецени дали първоинстанционното определение е правилно и законосъобразно или не. Във всички случаи обаче трябва да имаме предвид практиката на ВКС, която казва, че обезпечителната нужда винаги се предполага. И на второ място, че когато такава обезпечителна нужда не е достатъчно доказана, то тогава трябва да се внесе гаранция, било то е в по-висок размер от този, който обикновено съдилищата определят, а именно 10%. Темата е доста обширна, надявам се тези 3 минути да са ви били достатъчно пояснителни. Ако имате допълнителни въпроси, пишете долу и евентуално мога да запиша по-подробно видео по темата. Едно е важно да се знае. Обезпечението на бъдещ иск не е приумица на българския законодател, съществува в много други правни системи и е нормален начин, по който кредиторът може да се защити срещу недобросъвестния длъжник, който ще се разпореди с имуществото. Защото, съгласете се, не е приятно, ако вие сте в правото си и тръгнете да съдите някой длъжник, той се разпореди с цялото си имущество и след това вие да не може да проведете адекватно изпълнение и да сте похарчили пари и за съдебни разноски. Като вместо това ще се наложи да направите още допълнителни разноски за обявяване на, примерно, договори или сделки за относително недействителни и да търсите тепърва правата си. Както често правя сравнение, правото е скалпел. В ръцете на хирурга може да спасява животи, но в ръцете на психопат или сериен убиец може да отнема такива. Затова, както казах и в описанието на предното видео, е изключително важно хората да имат елементарна правна култура. Липсата на такава води в завеждане в заблуждение на аудиторията, че по един или друг начин, съзнателно или не, в заблуждение относно разни факти, които изобщо чисто правно не стоят по този начин. Отново дебело подчертавам, че видеото не представлява политическа позиция и не искам да бъде по никакъв начин политизирано, а единствено целта му е да бъде по някакъв начин информативна и вие сами да знаете правата. Защото очевидно много малко от вас знаят какво представлява обезпечителен запор. И как така човек може да бъде осъден без съдебно решение.